старите и оттам излезнал Шарана, Деня на глупак. Ага. Ами, April's Fool, нали, то е, че вижте колко е интересно. Ако тръгнем да го разглеждаме като Деня на глупака и че аз трябва да те измамя нещо и ако ти се хванеш, си един вид глупак, това точно отива в тази гледна точка, която винаги съм си мислил, че целта на цялата тази шега е ти да развиеш критическо мислене и да хващаш нещата, които ти се казват и не са така. Ако не ги хванеш, ти си глупак. Но е също много интересно, че ако аз след 12 на обяд си правя с теб такава шега, тогава аз съм глупак и съм тапак, че го правя. А това кои държави са го въвели? Ами Великобритания най-много. Не може да се хванем от коя държава е тръгнал. Както каза Ники, се смята, на някои места се смята, че е объркано с нова година. Аз за това за до 12 часа ми е интересно. Кои държави си казали? Дали оттам идва това Fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me. Да. А има и други вярвания, че идва от древна Гърция, имала Хилария, такъв празник, който е бил края на март, началото на април, когато са слагали маски и са се базикали правили си шеги с управата. Оттам идва и Hilarious, нали. Така че има много, нали, теории откъде произлиза, но мисля, че поне може да се съгласим, че в целия свят, от Куба до Корея, да, аз много се очудих, че даже комунистическите, защото аз съм го гледал по Сънчо по комунистическо време. И ми беше чудно, че още тогава. И всъщност Габрово се води в България като едно от местата, които са най-много го празнуват. И винаги се е водило, че габровци са най-големите шегаджи. Малкият Емко не е най-голямото доказателство за това. Какво разбрах за Габрово? Габрово кога празнува Нова година? Аз бях в шок. Кога празнува Нова година? Питам те, кога празнува Габрово Нова година? В Габрово наистина има на центъра, има новогодишен празник. Кога се празнува? На 14 януари. На 30 декември. И аз викам, Емо, ти си базикаш. Проверих в тъвика, не бе сериозно, ние тогава празнуваме Нова година. Аз проверих в нета, наистина. Излезнаха ми статии. Примерно, DJ кой си отива на центъра в Габрово на 30 декември за Нова година и те са го решили в някакъв момент, той ми каза, за да бъдат различни от всички останали, ние ще го празнуваме на 30 декември. И то е много умно, защото всички най-желани чалга певци, те са заети на 31. Обаче на 30 идват да захлебят малко. И аз викам, как го правите? Той вика с заря, с отброяване, с всичко и викам... Всичко им е по-ефтино на 30. Значи габровци са измислили на 30 е по-ефтино да правиш Нова година, отколкото на 31. Това е най-габровското нещо, дето съм чул. Да. Имат си заря, имат си работи. Аз съм ти разказвал пък за традицията на Бай Пешо, който в Шабла, като отидох за първи път и из целия град с влажна боя е така една стрелка надясно. Едно влизаш, къде да уходиш? Ама Икеа я е правил, Мишо съм му дал една кофа боя и една четка и е драскал надясно Бай Пешо. После нататък при Бай Пешо. После още една стрелка и всички стрелки водят. И ние с Боми отиваме там и почваме, човек трябва да отидем да го видим това. И тръгваме по стрелките. И стигаме до последната къщичка, която беше полууправена така. И там е сложена табела, че това е кръчма при Бай Пешо. Викам, айде ще седнем при Бай Пешо. Сядаме при Бай Пешо,